Здравейте! Днес ще започнем да се учим да плетем, като ще почнем от всяка една стъпка, но аз ще ви показвам всяка една стъпка в отделно видео, независимо колко е малко видеото, защото както малки, така и големи понякога, да не кажа и често, се опитваме да направим всичко, което е показано във видеото наведнъж. Днес ще започнем с правенето на бримки. Не се старайте да са еднакви, важното е да хванете точно начина как се правят. Днес съм си взела една сива преждичка с кука, която се явява една идея по-малка, отколкото е добре за тази прежда, но идеята ми е бримките да са по-отчетливи и по-стегнати, за да се виждат ясно във видеото. Така, единият начин да хванем куката е така. Вижте къде си слагам пръстчетата и по този начин плетем. Другият начин е да хванем куката така. Нека всеки да пробва и двата начина и да види кой му е по-удобен и по-комфортен. Лично на мен ми е по-удобен така, когато плета с тънка кука. А този начин на мен ми е по-удобен, когато плета с дебела кука. Това е тънка кука, затова аз ще започна по този начин. Хващаме едно парче от нишката на преждата и навиваме на пръстчето. Така, оставаме едно по-дълго парченце от самата прежда, за да хванем с тези два пръста. Хващаме тук, за да я държим опъната и стегната. След това ще захванем и самото синджирче, което ще се образува. Така, единият начин да започнем е като навием преждата през пръста и я захванем така. Вижте как се образува едно кръгче, което ние държим. Вижте как е приплетен на хикс конеца. Хващаме хикса и пъхаме куката тук. След което слагаме куката под нишката с прежда и захващаме с ченгелчето на преждата. Отпускаме пръста, пак отдолу слагаме куката, издърпваме с ченгелчето, отново повтаряме това действие и когато се образуват няколко бримки, можем да пуснем и да издърпваме отдолу самата нишка. Вижте как се стяга самото синджирче. Хващаме синджирчето с тези два пръста, с които сме държали нишката на преждата и продължаваме. Ето, слагаме куката под нишката, издърпваме. Под нишката, издърпваме. Хайде отново да го повторим. Така. Ето, това е, което се образува. Сега ще ви покажа другия начин за започване, като ще ви покажа и другия начин, по който да си захванете куката, както в началото. Така, навиваме отново преждата на пръстчето. Така, хващаме куката така. До сега я държахме така. Сега ще я хванем по този начин. Ето, слагаме директно куката под нишката и издърпваме напред. Ето, че отново образуваме това кръгче. Чакайте, че го дръпнах и ето. Образуваме това кръгче, където има и хикс, където се разминават двете нишки на преждата. Захващаме с това пръстче. Опъваме преждата и слагаме тук. Отдолу под нишката издърпваме. Отпускаме пръстчето с преждата,
Отдолу под нишката слагаме куката, издърпваме. Отдолу под преждата издърпваме. Тук вече можем да си дръпнем кончето и да стегнем синджирчето. Ето, сега пак захващаме с двете пръстчета и продължаваме по същия начин. Държим тази прежда тук с пръстчето опъната. В момента, в който намалее, отпускаме пръст. Ето, преждата я издърпваме с ченгелчето на куката. Сега тук вече е къса и затова отпускаме пръста. Хващаме по-нагоре синджирчето и продължаваме по същия начин. Отново отпускаме пръстчето и продължаваме да изплитаме. Не се старайте в началото нишките да са бримките да са еднакви. Дори да са по-големи, по-малки, не се притеснявайте. В началото винаги е така. Впоследствие всеки един от вас ще си намери начин, както му е удобно, както му е по-красиво, да плете. По-хлабаво, по-стегнато, среден вариант и така нататък. Благодаря и чао за сега!